Здравейте, днес показвам шевна машина 134 модела. Има прав шев, зигзаг, различни бодове. Тук за сега си правих и в предните клипчета, обаче искам да покажа как се действа. На сега сме на номер 3, бях на номер 2, как го прави. Да, набра тук малко плата. Така, дигам малко. Ето го, модела. Как? Той тъй може да продължа. Трябва. Тъй. Ляво, дясно. Ето как е видим. Тъй. Дигаме тъй, че плата свърши. Така. Пускаме крачето. Показваме тук номер 4 за ето. Тук има едно чопче, номер 4. Ето, на ръка завъртам. Винаги, за да не скъсам конеца. 2 шева са достатъчни. И 3 може. Ето, натискам педала. Тъй, само да не наверич. Набра. И коста набра конеца. Той не е добре. Дето се получава. Така, къс с моицата режим. Така. И тук стои, който не знае, калерчето. Отдолу, дето се вкарва, се скарва конеца. Така. Мултивидео тук правим. Всичко е нагласа са тук за конеца, колко да върви. Сега тук трябва да го придържам. Обаче с на ръка ще направим. И сега почваме. Обаче не тръгвате с машина на 3. Пак го скъса. Изкараме иглата, ще я пърнем пак на изходното дъждец, само и ще блъска на място. Да не щупим иглата. И тята с игла трябва да е 80, аз нещо изкривих. И сега тук сложих една 80 на 100. Тъй, пак ще вдяваме иглата. Приключвам с видео тук.